Здравейте! Днес ще ви представя кои са нашите съюзници да изглеждаме 10 години по-млади. Коензим 10 е химично съединение, което се произвежда предимно от черния ни дроб и се съдържа във всички клетки със своите антиоксидантни свойства е в състояние да регенерира останалите антиоксиданти като витамин С и Q10 играе ключова роля за производството на енергия в нашите митохондрии, където се намират в сърцевината на нашите клетки и във всеки един момент се произвежда енергията. То е от изключителна важност за функционирането на сърдечният ни мускул. Ретинол или известен още витамин А. Витамин А или ретинолът е антиоксидант, който ни защитава срещу болестите, като неутрализира нестабилните кислородни молекули в организма ни чрез свободните си радикали. Спомага за силата на нощното ни зрение, повърхността на тъканите, поддържа здравето на кожата, особено с слизаста мембрана. Всепризнат за справяне с кожни проблеми и стимулира естественото производство на колаген. Допринася еластичността на кожата и намалява по-малките и по-големите бръчки и ограничава проблемите с пигментацията. Витамин С кара кожата да придобива отново характеристики, типични за по-младата кожа и намалява бръчките, който е също известен като силен антиоксидант. Дърхеята настъпва около 21-та година, като към 71-та година спадът в производството му е до 90%. Можем да започнем да приемаме допълнително дърхея, когато навършим 40, защото след 40-та година нивото на този хормон вече едва е наполовина оптималното. Трябва да имаме предвид, че стресът и лошото хранене, прекаляването с сладко и алкохол и тютюнопушенето, употребата на наркотични вещества, което води до прекомерен стрес, отключва процеса на преждевременното стареене. Хиалуронова киселина. Лекарите го използват вместо колаген, защото намалява опасността от алергични реакции и ефектът от нея трае по-дълго от 6 до 12 месеца. Много често се използва като съставка на различни разкрасителни продукти заради хидратиращите свойства и забавящото стареене.